Бяхме вчера, той донесе тук доста неща, така че ще ти покажа снимки тогава в такъв случай. Да, скоро ще. Няма защо успех ти желая. Наближи момента, май. За да става момента. И той бързо и преминава. Другото много добре се получи. Минута няма. Даже всяка година все по-добре се получава, което е страхотно. Много силно участие, да. То се усеща с отверката. Да. В положителен тренд. Абсолютно, да, ще ти покажа с такива малко сме направили на нещата. Точно даже тук сега има две маси, където показват хората кое как се прави, сега в момента за вода, как се прави воден басейн. По казноми, да, има полза. Точно това е, да. На место, нали, като обучение, да. Семинар по моделизъм. Ами, с право да ти кажа често. Защото аз за това ми беше, защото на тебе ще е много полезно. Да почерпиш творческо вдъхновение за някои неща. Това беше много грозно долу. Да, защото това е идеята, тук да се обменя опит, нали? Това е една от основните задачи на мероприятието, честно казвам. До година не се притеснай, живот е, здраве сме живи. Всичко добро, благодаря ти за обаждането. Не съм дозволял, че мечката не трябва да отива. Приятелството за искане. Да. За да спара, окей. Тънкият момент на оформянето, тук е най-тънкият момент, да. Тук като стане, като не стане, здраве да. Трябва малко да помислиш къде и как би застанала една истинска вода. Кое спира и кое пуска. Да, и вълничка където има, и върток такъв, да се получават такива. Той вече както стане, както дойде. Не става само да излееш и да оставиш, става гьол. Стои тук идеята да е нещо като планинска рекичка поточи, трябва да е бурно, буйно. Това бялото, което остана по средата, също са мехурчета, които ще останат. Да.
Няма да стане чисто прозрачно, ще стане В такова. такива реки има нещо като такива водовъртещчета. Да, мисълта ми няма да се избистрят, те ще остане. Не, така ще остане. Даже може още по-бяло да стане, ако продължа да го въртя, да го мачкам. Ето виж, нарочно ще го направя тук да е още по-бяло. Само се опитвам. А след това за колко време твърдява това, което е? Окончателно ли? Не, примерно тъй, че повече да не До час да и не се нещо разваля ще само. стане. До час и нещо горе-долу твърдо и 2-3 дена мога да махна тук изовираната стена. След 2-3 дена ще е твърдо като камък. Точно така, тук нали се получава там където си. Да, точно така. Сега то още е малко такова. Ще дойде след един Като вземе момент. се втвърди, вече вълничките така ще си останат, като ги направи. Последно, каквото остане, реши, но трябва да се внимава, да не го пропуснеш в момента. И сега се откаже и го оставя и ще се спечели така. Обаче виждам, че това са някакви последни такива, които се получат. Сега трябва вече да придам ефекта, че се движи така, колкото може. Ти ще се опитам вече горе-долу да направя както смятам да бъде. Вече е на границата. Къде? Тук. Нали не е влязло? Просто с пяната ще оформим тук. Водоскопа. Даже дупка може там, откъдето пада водата по-нависоко от високото. После. Първо с тая да свърши. Другата е по-лесна. Да се справичва ли? Сте твърда. Ще казал, буталката с горещи вода да понесем. Не ми трябва. Да стегнем набързо. Така. Щом станаха и тия конци, работата е окончателна. Ако вземе да прави конци вече, Отиде. защото иначе ако вземеш такова ще стане в конци и ще се прецака. Горе-долу, да. Тия конци ще ги покрием с пяна после. И тук не е така, и тук е. И сега почва подготовка за другата, втората смола. Сега другия смола. Те са едно към едно. Едно към едно. Стеги отвън как? Ги снимаш? Да. Това ги е в интернет. То там много работа. Се запекла нещо. Ма тия могат да са по-специални, знам. Ма те са преди вътре какво има, не се знае. Да. Може да съм го разменил.